Белият плъх. Била мразовита зима. Вятърът издавал страховити звуци и вледенявал с дъха си всичко ново. В тази студена зимна нощ домът на една бедна и стара жена се родило малко плъхче. То се гушкало в майка си, заедно с петте си братя и сестри, а майка им с гордост ги гледала и нещо ги обгрижвала. Скъпите ми дечица, казваше им тя, поръснете голями и силни, а ще бдя над вас, докато вие пораснете достатъчно, за да се справяте сами в този свят. И така дните си минавали и зимата си отишла. Дошла пролетта и птичките пеели своите весели песни. Малкото плъхче вече пораснало и било станало толкова красиво, имало снежно бяла козинка, приличаща до сочна захарен памук. Братята и сестрите му били отдавна осиновени и той останал единствено с майка си. Един ден старата жена, която се грижала за тях, се разболяла лошо и синовете й дошли, за да я отведат, да се погрижат за нея. Взели двете клетки, в които се намирали белият плъх и майка му, и ги оставили в една огромна бяла лаборатория с високи и тъмни прозорци. Що майка му разбрала в каква опасност се намират тя и нейното дете, с разтревожен глас му казала: „Сине, по-скоро трябва да се измъкнеш от тук. Това място не е добро. Останеш ли? Обречен си." „Но, майко," казал и белият плъх, „как е възможно въобще да избягам? Но и дори да имаше начин да го сторя, не бих те изоставил." „Не мисли за мен, сине," рекла му тя. „Аз вече съм изживяла живота си. Не ми остава дълго време да живея. Погрижи се за себе си. Тогава мога да си отида от този свят спокойна, когато знам, че си на сигурно място." Белият плъх се натъжил и две едри капки се стекли от очите му. Още същата вечер дошъл някакъв човек, който бил облечен с бяла дреха и с бели ръкавици. Човекът отворил клетката на белият плъх, за да му остави храна, и в този миг животинчето хапало човека по ръката и излязъл бързо от клетката. Скочил от масата, на която се намирал, и побягнал от всички сили към открехнатата врата. Тичал, без да спира, по дългите коридори и се спрял на скришно място, за да си почине. Горкичкият той, сърцето му така силно биело, че щяло да изскочи от гърдите му, а майката на белият плъх си отдъхнала с облегчение, че нейното дете вече било спасено.